Колко струват едни от най-скъпите картини в света? Сън. Пабло Пикасо е най-подражаваният художник на всички времена. Също така е най-купуваният, най-скъпият, но и най-краденият автор в света. Картината Сън изобразява Мария Тереза Уолтърс, описвана от биографите като любовница, модел и муза на художника. Твърди се, че в продължение на дълги години той е издържал финансово нея и дъщеря й. Картината е продадена за 155 милиона долара. Полегналата гола жена. Една от най-скъпите картини някога е рисувана от италианския художник Амедео Модилиани през 1918 година. Отличаваща се с гола жена, лежаща на тъмно-червен фон, творбата, която е една от най-известните на Модилиани, се продава на 9 ноември 2015 година за 170 милиона и 400 хиляди, надхвърляйки прогнозата от 100 милиона долара. Гордият собственик на тази картина е милиардерът Луи Иикян, бив шофьор на такси, който основал два частни музея в Шанхай. Алжирски жени. В продължение на две години Пабло рисува 15 картини от серията Алжирски жени, маркирани по азбучен ред от А до О. Последната, 15-та версия на Пикасо е една от най-скъпите негови картини. През 2015-та тя била продадена на търг за малко над 176 милиона долара. Творбата се смята за един от най-големите шедьоври на Пикасо. Картоиграчи. Пол Сезан е живописецът, който осъществява връзката между импресионизма и кубизма. В края на 19 век той рисува поредицата от 5 картини, посветена на играта на карти, озаглавена под общото име Картоиграчи. За 5-те картини са позирали обикновени хора, като фермери, работници и селяни. Най-известната е последната картина от поредицата. През 2011 година тя е била продадена за 269 милиона. До този момент това е била най-скъпо продадената картина. Кога ще се ожениш? През втората половина на 19 век френският художник Пол Гоген се мести да живее в Таити. Вдъхновен от острова и жените, Гоген рисува най-голямата си творба «Кога ще се ожениш?». През 2015 година картината, изобразяваща две таитянки, е продадена на търг за 300 милиона долара, което я превръща в най-скъпата творба, която някога е била продавана. Мона Лиза. Много хора вероятно биха се съгласили, че Мона Лиза, нарисувана от майстора на Ренесанса Леонардо да Винчи, е безценна. Поставянето на цена на шедьовър е почти невъзможно, но през 1962 година Мона Лиза е била оценена на 100 милиона долара, най-високата по това време цена. В наши дни това се равнява на около 700 милиона долара, която я прави най-скъпата картина. We'll be right back.